Защо широките шпакли, на които им казваме пеперуди, са извити в едната равнина? Здравейте, аз съм Стоян Атмана и в това видео искам да ви разкажа защо, когато ще си взимате шпакла, тя може да има извивка, както е ето тази тук на Пентрил. Това може да се случи и с другите, без значение на каква марка са. Когато шпаклата е по-голяма и от този тип, на които казваме пеперуда, дори да си я вземете права като струна в началото, по време на работа тази шпакла ще избере в коя посока ще се усуче и тя ще вземе едната страна. И това е неизбежно. Това се случва винаги. Повечето майстори какво правят? Те знаят за това нещо, тези, които имат опит, и когато работят с такава шпакла, те си бележат едната страна на шпаклата. В случая сега тази шпакла ни е извита ето в тази равнина по този начин. И майсторите какво правят? По някакъв начин те си избират как да си бележат от коя страна е вдлъбнатата част и от коя страна е изпъкналата част. Дали ще си завият винче някъде на шпаклата, за да знаят, или ще направят някаква друга маркировка. Ние това, което правим за вас, е от едната страна на шпаклите да слагаме една лепенка, за да знаете, че когато тази шпакла заеме извита позиция, ще знаете коя страна е изпъкналата и коя е вдлъбнатата. В случая ще ви покажа ето с тази, тъй като тук се вижда най-много извивката. Когато ви имате извивка на шпаклата, тази извивка трябва да я ползвате, когато вие ще пълните. Примерно имате ето тази фуга на гипсокартона. Сега, когато шпаклата ми е ето с тази извивка нагоре, тази извивка е за зануляване. Аз ако с тази извивка, виждате шпаклата, когато я сложа, ръбчето ми ето от тук е надигнато. Ако така започна да шпаклувам фугата на картона, след като сложа материал и приложа натиск, допълнително шпаклата ще се извие навътре и след шпаклуване тази фуга ще остане хлътнала. Това се нарича фугата да ти бъде гладна. Ако аз шпаклувам с шпаклата наобратно, така когато я сложа, виждате как се получава като легнал полицай. Този легнал полицай е при нормално поставяне на шпаклата на повърхността. В момента обаче при шпаклуване се прилага натиск. И когато вие приложите натиск и шпаклата е като легнал полицай, тя заема равнината, правата равнина. И вие така, прилагайки натиск, правите фугата ви по-права. Затова вие трябва да знаете от коя страна шпаклата ви прави легналия полицай. И когато шпаклата ви прави от едната страна легнал полицай, вие прилагайки натиск ще шпаклувате равна повърхност. Кога да използваме обаче другата страна, която е извита навън? Извитата навън страна на шпаклата се използва, когато е необходимо да правим странично зануляване. Примерно имаме фуга, не фабрична, не като тази фабрична. И тази фуга, която я шпакловаме от двете страни, ние искаме да я занулим на края, където свършва, за да може да не ни стане едно стъпало, което да трябва да го шкуриме. Затова в този случай ние използваме изпъкналата навън страна на шпаклата, за да можем шпакловайки тук да сме на нула, а тук да занулиме слоя, който имаме. И така ние ще шкуриме много по-малко. Затова шпаклата има извивка и ние знаем кога използваме за пълнене, кога използваме за зануляване. Така че дори вашата шпакла да няма такава извивка, когато я взимате, тя след време ще получи тази извивка. И когато знаете как да използвате привилегиите и плюсовете на тази извивка, вие ще знаете кога да държите шпаклата по единия начин и кога да държите по другия начин. Надявам се тази информация да ви е била полезна. Следвайте ни във Facebook, Instagram, YouTube и TikTok за още полезни видеа. А ако искате да научите още тънкости от света на шпаклуването, запишете се за нашия курс по шпаклуване от линка в описанието.